Които могат да стигнат до това съвършенство, да са фокусирани, ще бъдат а, едни от успешните хора. Лидерството е да убедиш максимален брой хора с аргументи в тезите, които имаш. И ако може да е възпитано, нали? Евентуално. Да, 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 Целият IT сектор. Все още ли е този централен нападател в нашата економика, който беше съвсем доскоро? Два аспекта има това. Едното е, че свободни хора, свободен пазар, свободни медии. Много е трудно. Без едно от тези трите неща, всъщност ти да имаш някакво добре функциониращо общество. Но има две тези. Тези, които гласуват са виновни, защото са тъпи, нали? Полицици са тъпи, защото не знаят как да комуникират. И третата теза, виновни са тези, които не гласуват, защото са тъпи, нали? Партиите те вкарват нов наратив в отношение на това, кой е лош. И те не определят себе си през това, което искат да направят, а през това, кой определят като лош. В момента, в света се случват процеси, които а, ние няма да сме виждали такава трансформация на обществата. Те хората не ги интересуват тези теми. Те ги интересуват дали могат да отидат и да скупят хляб. Обаче, тези теми, всъщност ще определят те дали ще могат да скупят хляб или не. Ако ти не искаш да се занимаваш с политика, политиката се занимава с теб. Пишат ли се коментари вече от изкуствения интелект? Естествено. Но ти на чат GP му пишеш, дай ми 10 коментара на шлокавица, че Путин е велик. Това ли се прави? Ами... Няма да преувелича, ако кажа, че Илия Кръстев е един от най-успешните предприемачи в страната, ние е човек, от когото със сигурност можем да извлечем страхотно много ноу-хау или просто малко житейски, както и творчески опит. Слушайте внимателно разговора на моменти и на мен ми беше трудно да запазя концентрация, защото се използва и терминология и се навлиза много надълбоко в някои теми. Просто трябва да сте изключително фокусирани, за да можете да усвоите това знание максимално. Дани, Митко, Ангел, Емо, Евгений, Ники, Цани, Божо, Кремена, Александра и Борката са хората, които подкрепят най-отявлено и с финансови дарения на ежемесечна база. Създаването на това видео съдържание хора поклон за вас. Благодаря ви. Ако искате останалите хора, които не инвестирате толкова много в моето развитие, пък да помогнете и да ударите едно финансово рамо, има линк в описанието на видеото, как може да станете цар лъвове, а и също да не забравяме, че може да инвестирате също в Револют. PayPal, с YouTube бутона Thanks или просто цъкнете бутона Join, за да гледате новите видеа първи. Благодаря. Илия, добре дошъл в канала Чеф. Добре заварям. Кое според теб е най-важното качество за един истински лидер? Добър първи въпрос. Топ едно. Топ едно. Да. Да не се отказва. Ако е топ едно. Аз никога не съм ги някакси... Те неща не ги мисля в някаква конструкция, в която си ги подреждам по приоритети и така нататък. Но сега, ако трябва бързо да реагирам за такъв въпрос, по-скоро е това. Защото... Ам, това човек да иска да стигне до някакъв крайен резултат може да има най-различни фактори и, и качества, които са му необходими. Как комуникира с хора, как ги, как ги води, каква стратегия прави и така нататък. Но смятам, че ако човек е достатъчно мотивиран и може всеки път да се вдига след като пада, това е. Без това всички други неща са, да кажем, не много по-малко важни, но във всички случаи те не могат някакси да се проявят. Една, да. една от най-вдъхновяващите книги на тази тема, които съм чел някога, е последната на Кисинджър, малко преди той да си замине от този свят. Лидерство се казва. М -м -м. Говори ли ти нещо? Отваря Олисия. Разлиства Олисия. Да. Да. А, сега аз а, това. <laughs> Предвид на това, което на мен ми се случва ежедневно, а, имам едно такова. един проблем. Правям... Имена. Um, забравям имена. За да ти изправа деменцията малко по-рано. невъзможно, Все пак, вече сме на възраст. Но всъщност, аз от книги, от хора, от събития, някакси по-скоро винаги се опитвам да запазя нещо, което ми е създало някаква емоция. И да запазя нещо, което ме свързва с всеки един от тези хора, книги, събития в, в живота ми и, и по-скоро това ми, това ми остава от, от книги, особено нашето поколение вече, не нашето поколение в обществото в момента, знаеш, ам, някакси концентрацията е фокусирането върху едно нещо за дълго време, също става все по-трудно. Е проблем на цялото поколение в момента. Ами да, т.е. на, на моето вече е проблем, на твоето е проблем, а а джензите да не ги коментираме. Тези, които идват, нали след това, съвсем вече, за тях е още по-голям проблем. И от тази гледна точка отказването а, също е функция и на липсата на всъщност на фокус. Нали? Като говорим за това, че няма и трудно се да стига до някакъв фокус и до повече дълбочина по отношение на занимаването с определена тема и така нататък. Виж как това също е, някакси сега като си го помисля, това също има ефект върху това. Отказва ли се човек, почва ли да занимава с нещо друго, хвърляш едно, почваш друго, трето хвърляш и така нататък. И това създава определени, как да кажа, проблеми по отношение на крайния резултат. Много интересна взаимовръзка направи между лидерството, нежеланието да се откажеш и фокуса. Взаимовръзка, до която аз сам не бях достигал. Аз пък харесвам един много така, култов лав или посланието, което ми е останало от автобиографията на Пачино, когато я прочетох преди време. Той беше казал именно това, че той се чувства най-щастлив, когато е концентриран и когато е фокусиран. И аз просто така си го записах в съзнанието. Фокусът е щастие. А вече разбирам и от теб, че фокусът е и лидерство. Да, и много трудно се достига до, до фокус в, в обществото, в което живеем. Тоест, това предизвикателство да си фокусиран, според мен ще става все по-сложно по и хората, които. Много, много ми харесва това като, а, някакси като стейтмент. Хората, които могат да стигнат до това съвършенство, да са фокусирани, а, ще бъдат а, едни от успешните хора. Има обаче и още един интересен момент и това е къде ти попада фокуса? В какво? Не мислиш ли, че нашите м фокусирания в последно време като общност и общество са много далеч от реалните Проблеми и изпитания пред нас? Ами, виж, аз. Значи, тук пак има няколко, а, няколко тези по отношение на това. Едното е, че ние в момента имаме а, две реалности, в които живеем. Едната е не, дигиталната реалност, за която всъщност, а, която за голяма част от хората е едва ли не единствената реалност в която те живеят и тя определя и другата им реалност. А, естествено, реалността, в която живота не се случва, също има пък влияние върху дигиталната реалност. Въпросът е кое кое контролира. И то е баланс за това коя реалност, коя контролира. Всъщност, в един момент може да се окаже, че това какво се случва с дигиталния свят и това, което е Виждаме го всеки ден, нали, и от едно скорочно събитие също го видяхме. А, дигиталната реалност а, до голям степен определя реалността, в която хората си мислят, че живеят. Те прекарват повече време в, в тази дигитална реалност, особено по-младите хора, но и не само. Но ти ако прекарваш 7-8 часа, в социални медии, онлайн и така нататък, кое е определя начина по който мислиш и начина по който действаш. и това е много опасно. Защото тогава, ако не си подготвен всъщност да правиш разлика между добро и лошо, между правилно и грешно в тази реалност, а, никой не те подготвя. А, защото в образователната система никой не се занимава с дигиталната реалност. Или много малко а, се занимаваме с дигиталната реалност, а всъщност тя определя живота и бъдещето ни. И ти сега си представи ако, ако си млад човек, който не е подготвен под никаква форма, а, влизаш в тази реалност и тя определя начина по който мислиш. Това ми се струва доста опасно и според мен е една от най-големите драми на сегашното общество. Ще сме оставили тази реалност да определя истинската нереалност без да се опитваме всъщност да подготвим нито младото поколение, нито обществото като цяло за това как тя функционира и как можем да я направим смислена. Добро обобщение направи. Аз бих добавил факта, че всяко поколение си избира своята отрова и ако за малко по-възрастните те избират техния живот да представлява комуникация през фейсбук, коментари, то за малките mm -hmm. пък, това се отнася по абсолютно същия начин, с абсолютно същата тежест. Просто не е фейсбук, а трец. Mm -hmm. Или в най-добрия случай инстаграм. Тикток и, така, така. и TikTok. Да. Къде е остава тогава лидерството? Как може то, като качество на успешните хора у нас да се прояви както в реалния живот, така и в дигиталния? В толкова много е, изпитателна така, среда, в която живеем. Ами, виж, лидерството, лидерството, за мен проблемът с лидерството, общественото лидерство, пък и бизнес лидерството в, в тая среда е следния. Първо, ние сме загубили до голяма степен желанието и способностите да комуникираме и да се убеждаваме един на друг с аргументи, защото това в реалния свят е почти вече невъзможно да се случи. Нали? И то е невъзможно да се случи, защото в дигиталния свят няма нужда да се случва. Ти там изцяло имаш контрол върху с кой говориш, нали? кой харесваш, кой не харесваш. Може да изолираш хората. Мрежата, в която си, от листата си с приятели и така нататък, което води общо взето до, до две неща. Едното е, че а, за хората става все по-важно да бъдат харесвани. И ако някой не те харесва, той бива изолиран. А, и две а, хората се заограждат с други хора, които мислят най-близко до това, което те самите мислят. Тоест, влизаме в едни балони, които стават все по-малки. Страх. По-отдалечени. Е да... Точно така. А, страх ни е да излезем от тези балони или просто вече сме свикнали а, и не искаме да имаме, а, да инвестираме усилия в това да излезем от тези балони и да водим разговор с други хора, с аргументи, пак казвам. И крайният резултат на това е това, което си говорихме и преди малко. Ако тези хора живеят в по-голяма степен в дигиталния свят, на практика това им поведение изцяло се репликира в, а, в истинския. И в истинския тези хора в някои от случаите въобще не, не са наясно какво се случва в обществото, в което живеят. Те завиждат с 5-10 души, които мислят като тях, смятат, че всички други са не, на някаква друга планета, че могат да създадат някакъв балон, в който изцяло имат контрол и така нататък, така нататък. до момента, в който се окаже, че нямат. Когато обаче се окаже, че нямат, това вместо да ги събуди да, да са по-активни по отношение на пак как всъщност разбираме каква е реалността, в която живеем и по какъв начин се опитваме да я променим, вместо това в общия случай те хора се затварят още повече и още повече се консолират. И това за мен е свързано с някакси това, което ти казвам, страха от страха от неприемане. Нали? Страха от неприемане, а, който страх от неприемане в дигиталния свят може да бъде изцяло избегнат. и това, когато става въпрос за лидерството, води до това, че лидерите вместо и те да участват в процеси, които са свързани с убеждаване, стават все по-авторитарни от една страна или а, също бягат по всякаква форма от, конф, а, от конфронтация, която пак не е свързана с това да как ние с тебе приемам да се сбием на някаква тема, а е свързана с това как можем да седнем и да говорим по някаква тема по спокоен начин, с аргументи и да сме готови, ако един я обиди другия, че мнението ни или начина по който мислим по някаква тема може да се смени. Защото, вижте тук е, това е също много важно според мен, в дигиталния свят за всичко има следа. В истинския свят един разговор нали, няма да дойдеш след три месеца да ми кажеш или можеш да дойдеш, но след две години няма да можеш или ще забравиш или нещо ще се случи и да ми кажеш ма ти мислеше така, как така сега мислиш иначе нали, докато в дигиталния свят Знаеш, статуси, коментари и така нататък. И това го виждаме и в момента. Но ти написа преди 3 години, че мислиш това за този човек. Не е възможно ти да си промениш мнението. Тоест, .е. очакването е, че. Всичко, ти винаги което ще си ти... този човек. Така, всичко, което ти, ти мислиш и дигиталната следа на това, което мислиш, е нещо, което те определя. И ти веднъж, бидейки се определил, е много трудно да, да, да се променяш, да се развиваш и да имаш някакво друго мнение по теми и така нататък. И съответно това също според мен е някакъв аспект на проблемите, които имаме като общество. Ние влизаме във всички спорове или във, всички, във всяка една комуникация, която е свързана с убеждаване, с презумпцията, че ние ще убедим другия, не той нас. Нали, това е нормално, обаче ние нямаме въобще нагласа, че може да се стигне до някакъв Развой различен от това да се запазя моето мнение, а ти да се запазяш твоето и всъщност ние да иллюстрираме кой е по някакси по по способен в това да убеждава да говори и така нататък. Но това е нали. И генерално просто ние аргументите сме ги заменили с обиди. А, а дали е с обиди или е с а, или прави това или нали прави нещо друго, или прави това, което аз ти казвам, или прави нещо друго, кога става въпрос за лидерство. Затова казвам, че нали, някакси това е а, за мен глобален феномен. Нали. Хората, лидерите стават все по-авторитарни заради всички тези неща, които говорихме естествено и заради много други. А, стават все по-авторитарни, защото това е поведението, което а, се приема най-лесно. Нали? Да. Това е моето мнение и те с нали? Китор, ливи, топ, Добре, ти, ти си човек с множество бизнеси с интернационален mm -hmm. успех според теб и тъй като наистина общуваш с хора, които не са от нашето общество, чужденци и прочие Според теб има ли някаква връзка с народопсихологията ни а, точно тези моменти и проблеми на нашето неумение да комуникираме? Не знам аз, не знам дали би го нарекал народопсихология Uh, тези разлики между нас и, и други um, общества. Uh, но ако има такива, то такива има. Все по-малко, между другото, защото uh, все повече хора, uh, все повече българи са, имат достъп до съвсем различна среда. Особено когато става въпрос за бизнес. И от гледна точка, uh, позитивите, които са е свързани с това как се комуникира с различни култури, начин на правене на бизнес и не само на бизнес, Ам, ние сме немалка не малка част от, от хората, които се занимават с бизнес, се променят и вследствие на, на такъв тип комуникация. Но тук въпросът е следния. Кога става въпрос за окей, нека му кажем, нека го наречем народопсихология. А, за мен има няколко неща. Едното е, естествено, а, от кога сме свободна държава. Нали? И доколко сме и в момента свободна държава, но това е да кажем друга тема. Ам, но ние, свободен бизнес, правим от един вид от вчера. Нали? По отношение на историята на другите общества, които стотици години всъщност имат и свободна бизнес инициатива и така нататък. А, за нас това е ново. И то знам, че изглежда, че е супер дълъг и той е период, примерно от 89-та година до сега. А, обаче той е някакъв миг спрямо а, другите общества. И само да допълня, въобще не е било ново преди около 100 години. Така. Обаче едни хубави хора идват така. и преценяват, че предприемачеството не е важно за така. обществения прогрес. Но виж как а, всъщност периодите, значи от 89-та година до сега, скоро ще станат, скоро, скоро, ще станат 40 години, примерно не скоро. А преди това, естествено, периода е бил малко по-дълъг, въпреки че а, след освобождение, предвид, въпреки че в една немалка част от този период, ние също не сме били свободна държава. Нали? Да, с Русия Автокра... и така нататък. И автокрации. Така. И всъщност, ние сме пак някъде около този период като брой години, спрямо предния, нали? в който евентуално се стига до някакъв момент, в който някакси се оттърсваме от. А, това, което ни се е случвало в предните, примерно. 45 години в един случай, в другия случай е доста повече. А, и всъщност, очакванията по отношение на това а, колко време трябва на едно общество за да се трансформира, нали? да стане от несвободно, свободно общество, а, очевидно това не е процес, който става бързо. А очевидно е процес, който всъщност не се случва към определен момент, а той ще е процес, който борбата за него и е достигането на някаква точка, той ще той е ще винаги. Това е като нали, никога човек никога не може да стигне до съвършенство, просто се стреми към него. И ние никога не сме напълно свободно общество, вероятно, защото аз не знам и някой, общет, някое общество, сега текущата ситуация, глобално да е напълно свободно. Но да се върна на въпроса ти, едното, което е важно в, в тая, за мен а, по отношение на, народ, на народопсихологията е това, колко свободни се чувстваме. Това със свободата и успеха е свързано и с това какво самочувствие имаме, нали, а, съответно каква история имаме на успех. И това е един фактор, който определя и самочувствието ни по отношение на постигане на успехи, не просто в България. Международно. Не сме там, където трябва да сме, защото тези примери не се дават достатъчно адекватно, по много причини, но една от причините е кои са хората в България, които са пример. И това много често не са хората, които някак си аз ти и други хора биха искали да се дадат за пример на, на някакво ново поколение, което влиза в бизнеса, на, на, деца и въобще на това как България може да е успешна като, като економика и като държава. И тогава това е като самозбъдващо се някакси self-refilling професи, като самозбъдващо се а, как, как е това? Пророчество, може, пророчество да. А, в което ние казваме, ето това са примерите за успешни хора, нали? проектираме ги през медии и така нататък, и очакваме всъщност българите, начина по който мислят, начина по който правят бизнес и така нататък, да се промени, имайки тези примери. Ами не е особено проста работа това. Нали? Защото тогава се връщаме на този проблем, че ти имаш едни относително малки екосистеми от хора, и това е по отношение на бизнеса, които се познават, правят нали, бизнес по етичен начин, работят с международни компании, клиенти, и така нататък. И те всъщност до някаква степен също са се вкарали в а, такава капсула, която предпочита да не се докосва до външния за нея свят, тъй като във външния за нея свят виждаме, виждаме, вижда това, което ти казвам. Нали, примери, които нямат нещо общо с техния свят, начин на поведение и начин на правене на бизнес, което нямат нещо общо с техния свят и така нататък. Обаче това не е а, правилно. Нали? Защото тогава, ако всички тези групи от хора са капсуловани, оставяме една територия, която е абсолютно празна по отношение на това. Какви са ценностите на това общество? Кое е добро, кое е лошо? Как, как се прави не само бизнес, как се прави, как се прави а, и, и как се дава пример в контекста на, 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 на обществен живот по принцип? Политика, спорт. В спорта кои са примерите? Как се държат тези хора и така нататък? Uh, и пак се връщаме на това, говорим ли се, убеждаваме ли се и готови ли сме да се сблъскаме с uh, всъщност с реалността и с тезите на насрещната страна. Няма как да не обърна внимание на най-важната дума от uh, тези твои разсъждения, тя е думата свобода. И бих искал да ти задам един въпрос, който е малко тип кошката или яйцето според теб, кое идва първо. Свободата на съзнанието на човек или свободата на пазара? Свободата на съзнанието на човек. Значи, няма случай, в който всъщност свободата някакси се е появила и, и, и е стигнала навсякъде. Нали? Един човек решава, че ще бъде свободен, ще се държи и ще, и ще, и ще говори и ще комуникира по свободен начин и така нататък, почва да убеждава други хора, тази група става все по-голяма и така се променят общества. Нали? Така се променя и, и пазар, и така нататък. Значи аз за мен, е, нали, важните неща в едно общество са свободни хора, свободен пазар, свободни медии. Ако ги нямате трите неща, Много е трудно без едни, едно от тези трите неща, всъщност ти да имаш някакво добре функциониращо общество, което не е просто да е добре функциониращо, хората да се добре, а то пак да може да се развива, а, финансово хората да са окей okay и така нататък. Не, не става, ние в момента имаме проблеми с трите, а, и с трите фактора, колко са свободни хората. През, а, през това, че ти, ако погледнеш каква част от хората, да, примерно в България, работят в Държавната администрация, от работещите, Държавна и Общинска администрация. Колко хиляди са, може Ами, да? Ами те са стотици хиляди. Да. Нали, стотици хиляди хора. Те имат семейства. Нали? А, в а, някои градове, села и т.н. Те нямат много друга възможност, освен да работят в администрация. И сега си представи колко са свободните я хора. Като проблема с, с, с това, със свободата им е, че колкото повече време прекарват те в администрация, толкова за тях е по-трудно да са свободни. Защото дори по отношение на на това какви са има альтернативите на това да работят с администрация. Ти си представи ако трябва да правиш едно и също нещо по един и същ начин без никой да те предизвиква за това как си вършиш работата може да вършиш по-добре. Случва ли се нещо ново което ти трябва да прилагаш и така нататък и това го правиш да кажем 10 години. Колко ще ти е лесно да излезеш от този капан. Бе, тотално закърняваш и да се опиташ да излезеш на един свободен пазар в който трябва да се конкурираш с други хора които част от тях са били поставени по съвсем различни условия и тогава нали те те страх нали че нямаш други опции освен това което правиш в момента и колкото повече хора в една държава са в такова положение толкова е по сложно. По сложната е час да можем да дефинираме хората в държавата като свободни хора нали ето си го първото нещо мега яка гледна после имаш после имаш свободен бизнес и то е също под някаква форма свързан с това. Значи тук става въпрос за това, че ние продължаваме да имаме голяма част от а... или значителен брой компании, които са държавни. И, и, винаги се опитваме под някаква форма да ги спасим тези държавни компании. А, БДЖ не е ли един от, ми Бележе... един от... големи играчи? да, БДЖ е един от тези големи играчи. Но, но не само. Нали? Топофикация също е такава структура. Примерно. Нали? И така нататък, и така нататък. И тези, т.е. ние не завършихме приватизацията. Да. И не, не завършвайки приватизацията, ти създаваш една, един доста голям обем от бизнес, който под някаква форма постоянно е финансиран от на нашите данъци, без ние да имаме какъвто и да е контрол върху него. Нали? Като да накоплаци, общество и така нататък. Той не е, и... на пазар. не е на свободния Получава пазар? Не, на свободния пазар. Получава едни пари. Точно така енергетиката ни част от нея също е в, тази, в този пакет. А, ако щеш, магистралите и строителството, голяма част от него също е в този пакет. Нали? На държавни фирми ли отиват най-често ами те не, не са, поръчките? Това вече, това вече не са държавни фирми, обаче когато държавата нали, строи такъв тип инфраструктура и контролира процеса по строеже на този тип инфраструктура, а не както примерно в голяма част от другите държави ти имаш Концесионер идва, построява и магистралата, имаш изисквания към него и тогава, който е ползвал тази е магистрала плаща. Който не иска да е ползвал магистралата, използва първокласни, второкласни пътища, плаща се винетка и така нататък. Но това нещо по отношение на скоростта на строителство и на изграждане на инфраструктура едно. Използване на ресурс на държавата и на нашите данъци две и контрола върху това е в пъти по-добро от това, което не се случва в момента. И това също е свързано с несвободата по отношение на бизнеса и още много неща. Но ето ти втори аспект с бизнеса даже не влизам в корупционните неща. Нали? <сък> да, да, да. Без да влизам в корупционните неща дори без да стигаме до там. Ето ти нали проблема с свободата на бизнес и трето, свободата на медиите. Аз нали то там откъдето и да да хванеш нещата нали. А, винаги ще има а, за какво се говори, обаче свободата на медиите е за мен и там имаш още един проблем, че а, имаш всъщност а... Брати и сестри, разговорът ми с Илия Кръстев достига до вас благодарение на все по-растящата ми аудитория и все по-големия мой стимул да продължавам в същия дух. Ако все още не сте се абонирали за канала и то с камбанка, направете го. Това ще гарантира покачването на качеството и покачването на количеството на епизодите. Благодаря, приятно гледане или може би приятно слушане. Или и двете. Едно, очевидно, Имаш проблем с свободата на медиите, айде така да кажа. Две имаш проблем с това, че в нашето общество има много малко авторитети. Без значение за, за какво става право. Дали това са институции, дали това са медии, дали това са хора. Ролеви модели, така Да, да но, но и авторитети по отношение на. ли, ние някакси като общество успяхме, и затова не са виновни само политиците. Нали? Това не е. Защото има две тези. Едница са а, тези, които гласуват, са виновни, защото са тъпи, нали? В общия случай и не правят това, което трябва да правят. Другата теза е, полицията са тъпи, защото не знаят как да комуникират, и вследствието е, че се случва това, което се случва. И третата теза, виновни са тези, които не гласуват. Така, да, да защото са тъпи, нали? Смисъл, общо взето, да. Но, нали, някъде истината е някъде е по, по средата. И докато пак, и виж още един пример за това, че тези групи някакси не се комуникират. Нали? И това е са, просто. Докато си говорим, така ми се нареждат нещата, но по отношение на политиката, това е много такъв а, симптоматичен пример. Значи в последните години, вече не знам колко станаха, няма лидерски диспути, нали? което е въпрос точно на това. Нали? сядаш аргументирано, структурирано, се опиташ да убедиш някакви хора в твоята теза. Това обаче означава, че най-малко трябва да имаш теза, което понякога също е проблем. Значи няма ги тези неща. В неделя имаше избори, нямаше пресконференция след изборите и така. къде се случва политическата комуникация? През във дивана. Фей, във Facebook, във Facebook. Facebook Live от диван. във, в TikTok и така нататък. Където ти нямаш контакт с човека, който иска да говори с теб, за да зададе някакъв въпрос. Нали? И това всъщност. Също е а, води до това, че тези авторитети биват разрушени. Разбира се, защото като нямаш такъв пример, който ти показва, ето аз съм готов, тук съм, готов съм да се боря за моите аргументи, с, моите, с аргументите за това, в което вярвам и ще ви убедя в това, в което вярвам. Защото контратезата на това е, аз сега няма да ви кажа какво ще правя, защото то е тайна за да не ме чуе някой да вземе да реши, че нали, а всъщност да се разкрия стратегията. Политиката не работи по този начин. Нищо не работи по този начин. Лидерството не работи по този начин. Лидерството е да се опиташ всъщност да убедиш максимален брой хора и да ги приобщиш с аргументи в тезите, които имаш. Това, това е нали, за мен. И ако може да е възпитано, нали? Da, да, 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 да. Това е лидерството. А, имаме такъв проблем в, а, с лидерството, и този проблем е а, както в бизнеса, така и в политическия живот, така и в обществения живот. Коя беше първата ти мисъл, когато видя резултатите от последните избори? А, първата ми мисъл. То беше доста така експозия. Да, експлоз... най-искреното изречение, което може <laughs> експл... да сега експл... да споделиш. Експозия за... от мисли. За активността <clears throat> и неактивността. <clears throat> за разпределението на вода. Виж, аз. А, а, нали, а за мен тези резултати не бяха съвсем. не бяха изненадващи. Нали? И пак, ако се върнем в разговора до сега. Те за мен са резултат от начина по който партиите комуникираха не само в тази кампания, а, а комуникират по принцип. Нали? И това е процес от години. Така, защото комуникацията, която партиите и хората, които са в тези партии, а, основно правят, е аз как да обясня какъв тапак крадец и как ще унищожа и това. И това на мен ми е какъв ти е приоритета. Нали? Приоритетът ти не е как ще направиш живота на този, на онзи, на третия човек по-добър. А другия какъв? Да, ням, не е да обясниш какво е бъдещето на, на държавата, не е да обясниш всъщност какво ще прави за да стигнеш до това бъдеще, нали? пак казвам с аргументи, а да обясниш другия какъв е. И това е, а, това е насякъде. И нали, това на, на хората за мен, аз ако се абстрахирам, на от но за мен на хората на това ми прилича на някаква детска градина, в която всички дечица, на нали, единия зел, на единия, едно, на другия друго и така, нататък. наруили се се, защото видят нали, да. колко партии бяха на, на тези избори, които, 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 това са може би изборите с най-висок процент на Гласове, които се преразпределят. Тоест, те са гласували за някакви партии, не просто. И те нали, не влизат тези партии, преразпределят се тези гласове и така Но, Но това да... също иллюстрира от една страна свободен, <свободен пазар. Тоест, всеки нали, може да прави партии да се опитва и така. От друга страна иллюстрира, че не може да се, случи, да се стигне до съгласие от по-широка група хора за това какво трябва да се прави в... в държавата. И да се убедят тези хора да застанат заедно и да имат общи цели. И другото, което ми някакси, като каза първата мисъл, без да споменавам за коя партия става, просто ще се сетиш, това, че държавата не участва активно в процеса за това как, ам, ам, как описва и как прави смисъл от историята си, как инвестира в това, как обяснява тази история на, на хората в това общество. Нали? Тогава се създава една, а, една, една празна ниша, затова в тая ниша да може да влезе който и да е. Нали? И да направи едни макети на история, и да обяснява всъщност текущата ситуация в държавата през някакъв макет на история. Нали? Това е, нали, макетни... Георги Господинов се беше... Точно, казва. веднага се сетих за него, а, на езика ми беше. Възстановка. Да, да, възстановка, нали, какво беше? А... Колкото повече памет, толкова повече минало. Така. Колкото по-малко памет, толкова повече минало. А, и държавата е абдикирала от процеса, от, от тая тема въобще за, за историята. А, за, за мен, по принцип, по-важната тема е за бъдещето, но когато си абдикирал изцяло от темата за историята... Създаваш възможност на. Така. На всякакви хора да я използват и манипулират по начин, по който те сметнат за добре. И сега, нека да нали, не се лъжим. Той е начин по отношение на обществото. Не, не виждам в кой случай и по какъв начин е особено позитивен. Нали? Така че, пак, трябва да се сърдим не просто на на хората, които представляват тази партия, на хората, които са гласували за тая партия. Аз а това, дай тези, между другото, също много ме дразни по принцип. Как, нали, наричаме някакви групи от хора с някакви. Лоши Определени, Определения. Без значение какви са. В момента, в който почнем да го правим, възможността да се води въобще този разговор с тези хора, приключва. Нали. И когато тази възможност приключи, това, което си говорим: аргументи, така нататък, без никакво значение, те няма, няма кой да ги чуете аргументи. Когато ти си казал на някой, че е зависим, че нали, корумп, нали, корумпиран, не, не говоря за политиците, защото ние правим тези определения, ги прехвърляме върху цели групи от хора, с които в крайна сметка трябва, трябва да видим как да живеем заедно. Абсолютно. Нали? Да ги убедим в нещо, защото в противен случай други хора ги убеждават в други неща. Нали? И тогава тези неща често са свързани не просто с интереси, а с геополитическа ориентация. С това в каква посока се движи цялото общество. И това не е странична тема за бизнеса. Нали? Защото когато бизнеса работи в общества, които са толкова разединени, ти как всъщност привличаш инвестиции в тези общества? Когато утре не знаеш това общество в каква посока ще бъде натиснато да вземе решение. Нали? През това, че то не е под някаква форма консолидирано, няма общи ценности, няма обща посока, няма общо бъдеще. Просто сме непредвидими. Ами доста. Да, доста непредвидими. То сме разкъсвани, и не слу... от всякакви мнения в обществото, mm -hmm. и не случайно сме такъв обект на пропагандата, едно от да, моите много основни mm -hmm. твърдения и или, тематики в канала ми. Mm -hmm. Искаш ли да се поговорим за това? Технологии и пропаганда имаме. Със, със сигурност. Mm -hmm. Безапелационно <laughs> ще бъде решението ми да говорим в тази посока, но преди това искам да обърна внимание да кажем и на, на нивото на политическа комуникация, mm. дори в Штатите. Виждаме, че и там предстоят избори. Редовно следя инстаграмите на Байден и на Тръмп. Mm -hmm. Попикавам се от mm -hmm. просто защото там пък на какво а, ниво е сведено всичко. А, има гениални шортове, рилове и постове на Тръмп а, за Байден. Нали? То е такова усмиване. Но в крайна сметка, виж, ние какъв модел виждаме от едната страна на диалог. Как очакваме ние да сме, ние да сме малко по-добре? Можем ли да сме малко по-добре? Не, виж, това, нали, което си говорим, то не е някакси не е валидно само за, за българското общество. То, се случва, то е световен процес. То се случва по цял свят. Виждаш а, след европейските избори в неделя, какви са резултатите в цяла Европа. Нали? Разделени общества има навсякъде. И, и тук аз имам една друга теза по отношение на разделените общества и това а, хората колко са мотивирани за това да променят нещата в, в обществата и екосистемите, в които живеят. Обществата и групите от хора, в които живеят. И тя е свързана с това, че а, за един човек, който е, да кажем, до някаква степен успешен, нали? възможността за това, ако не му харесва, да кажем в България. Възможността за това той да а, си вземе багажа да отиде да живее на друго място са доста много. Нали? Това обаче е валидно и за всички други места. На теб може да не ти харесва да живееш във Франция. съответно ще вземеш багажа, ще живееш в Швейцария Мездра. или където. Да, или някъде. Обаче при тези движения напред-назад, ам мотивацията на хората да искат, когато се преместят от едно място на друго, да променят това място, е по-ниска, според мен. И съответно ти имаш намаляваща мотивация на групи от хора да променят обществата, в които живеят. Не от обществата, в които са родени, израснали и т.н., а да. обществата, в които живеят. И това е един вид абдикация от отговорността. Нали? Ти да носиш отговорност за средата, в която си. И от определяне. Защото да личностното определяне е усилие. Така. И когато това го съберем с нещата, които говорихме до сега, нали? А, все по-крайни мнения, все по-трудна комуникация и така нататък, сега се представи, нали, тая болест, тя, тя е валидна за, за голяма част от, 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 света в момента. Това недоверието към медии, нали, недоверието към а, институции, то е насякъде. Сега тук при нас е доста а, крайно, нали? но ние не сме много по-различни от а, някои други, а, как да кажа, от някои други държави, общества и така. Надатък. При нас обаче, предвид на това, че имаме доста по-кратка история на привидна свобода. Как ще го кажеш това, действо? 1300 години а, така, държава. Така. Безранник, подлога. А, точно. А, имаме а, по-кратка история на на свобода, а, механизмите в обществото, които могат да реагират и да се включват като бушони в такива ситуации, са доста по-малко. Нали? Той е механизмът е един, нарича се гражданско общество. А, ами, да, но, но виж, там извън гражданското общество, в институциите в тези държави са останали хора, или има винаги хора, които могат да реагират при някаква ситуация. Нали? В институциите има хора. И хора с някакви с достоинство и така нататък. Защото някакъв път се оказва, че един или двама души могат да направят много повече, отколкото нали, стотици хиляди и така. А, и това, че а, ние нямаме такива механизми, които до голяма степен са свързани не просто с законодателство, а пак с история и с а, а, осъзнатост осъзнатост с си отговорност Принадлежност. Нали? А, това също е проблем. И тогава, пак, нали, се появява този другия проблем, който първото изречение след изборите. А, че в момента ние сме в ситуация, в която ам, борбата, те така а, много от социолозите го казаха това, борбата някакси е изместена от партиите, които са средно големи, големи нали, институционални партии под някаква форма и е вкарана в по-малки партии, множество по-малки партии, които са интересни през това, че те вкарват нов наратив, който само надгражда обаче това, което ти казвам. Дето ти си такъв, аз съм такъв. Нали. Там се вкарват нали, някакви нови тези, които са нови тези по отношение на това, кой е лош. Нали? Никой не казва кой е добър, всеки обяснява е кой е лош. И когато обществото види, види примерно там 30 или 40 партии, в които всички обясняват кой е лош, и ти ако направиш такъв анализ, ние, нали, а, една от нашите, от, мо... от нашите фирми се занимава с такива неща, той наратива на всички партии е горе и същ. Разбираш ли? По отношение на а, как определят себе си. И те не определят себе си през това, което искат да направят, а през това кой определят като лош. Нали? Да. И това е проблем по отношение на разбирането и принадлежността към определена група хора, към определена група ценности и така нататък. Много бърза вметка искам да направя. Затова толкова много симпатизирам на първите стъпки, може би едва първите месеци на влизането на ПП на политическия терен. Те успяха в самото начало да се изолират от този похват и наистина да отправят едно позитивно послание ние, еди какво си ще направим, еди що си. Независимо дали аз съм малко по-десен, да кажем, че те са били малко по-към център. Въпросът е, че много бързо влязоха и те в абсолютно същата на същото ниво на комуникация. И отново се загуби важния диалог и отново стана еди кой си е лош, те са такива. И знаеш ли, когато имаш такава среда, Всъщност проблема е, че големите теми не могат да се придвижат. Нали? За мен най-голямата тема в България е образованието ти в такава политическа среда как предвижваш темата за образованието? Защото темата за образованието е и най-политическата тема. Защото знаеш, като се заговори за образование и се почва. Ама те, джендери, пак такива, пак унакива. Ще сменят може, историята. нали, Маха, Вазов, аз съм българче. Да, как може Вазов да не го учим още в първи клас, нали, примерно и така нататък. Нали. А, и тогава... А... Никой не иска да влиза в тази тема по конструктивен начин, защото ти, за да, за, за да подобриш системата на образование, трябва да направиш много такива фундаментални неща, нали? в които ще, ще имат влияние върху страшно много хора в системата, извън системата и така. И така. Това ще е месеци, години труд в някаква в, в, в посока. И ти, във всеки ден, в който не го стартираш, това всъщност се потапя все повече. Нали? И ние постоянно сме в някаква фаза, в която гледаме сега, примерно, преди 10 години тая образователна система еди къде си е направена по този начин, ние сега ще вземем нали? не е доброто, тата, Ние докато го, да го структурираме, почнем да го правим това, те нещата вече са се променили. А света, в който живеем, толкова се променя бързо и тук пак не говорим за за ценност на система толкова, и за ценност на система, но не толкова, колкото наистина за някакъв за способността на децата и на бизнесите, ако щеш, да се адаптират към един толкова бързо променящ се свят. А той се променя с скорост, която даже не можем да представим. Но затворени в нашите балони, нали, наш често този въпрос или не ни интересува, или не плаша до степен, в която предпочитаме да си напъхаме главата в пясъка и нали, да се правим, че нищо не се случва. Нали? Но това води, знаеш ли, това води до смърт. Смърт на общества, смърт на бизнеси и така нататък. Да. До това води. Еволюцията работи по този начин. Който не се адаптира, умира. И просто в момента адаптацията трябва да се случва много по-бързо, отколкото сме си представили. В момента в света се случват процеси, които ние няма да сме виждали такава трансформация на обществата. И заради изкуствения интелект, и заради. Как той се използва в контекста вече на информационни войни, автоматизации, по принцип на, на, на какво ли не, на това колко бързо трябва човек да сменя професията си, да се адаптира и така нататък. Това ще е много сложно нали? и ще е много предизвикателно. Ние в, в България по тая тема почти не водим разговор. Да не кажа на, на политическо ниво. Нали? Не се води. Той е не не, да. Не. да не, се, не се, води такъв разговор. Разбираш ли? Пусни, пусни телевизора в страната. Разговор, разговора ще е за. Шенген и еврозона. Уау. Така. А, това са важни, много важни. Да, но са, на, за много важни, е така, Много важни да, теми. Нали? А, обаче това са теми, другите са теми, които някакси не. Защото Дефиницията... те хората не ги интересуват тези теми, нали? Те не могат да влязат в тях, те ги интересуват дали могат да отидат и да купят хляб. Обаче, тези теми, всъщност, ще определят те дали ще могат да скупят хляб или не. Нали? А не дали някой ще им го плати и държавата ще им помогне и така. Защото държавата, ако не свърши работа заедно с бизнеса и цялото общество, тези теми да станат ключови по отношение на това как се развива това, тази економика, това общество, хората няма да могат да си купят хляб. Нали? Също колко е цената на бензина. Това е един от най-големите проблеми в съзнанието на средностатистическия българ. Така, и как решаваме проблема с цената на бензина? С това, че държавата покрива част от, от тая цена. Нали? Вместо държавата да се създаде изцяло свободен пазар и да осигури възможности на, на различни компании и хора да участват на него, който е класическия начин, по който може да свалиш цената, на който и да е Повишаваш конкуренцията. Продукт, да. Ние правим, естествено, нещото, което ще ни, а, някакси, а, ще ни а, достави най-много електорална подкрепа. Което е суперлява мярка, по принцип. Суперлява мярка, особено когато се прилага на към всички а, по един и същ начин. Разбираш? Не да. знам, че към хората, които имат басейн и го топлят с ток, примерно, нали и към хората, които тока го ползват, за да се стоплят, за да не, за да не умрат с тут. Нали. Това вече даже не е лява мярка. Нали. Тя е тъпа мярка. Нали. А, защото ти по този начин всъщност даваш най-много, най пари на най-големите потребители. Нали? Тоест на хората, които очевидно могат да се позволят да плащат по-висока цена на ток, бензин и така нататък. Кои са хората, които ползват най-много бензин? Хората с коли с най-големи двигатели, Да. Нали, които харчат най-много и така нататък. Тоест всички тези инсентиви на държавата, стимули. стимули на държавата, които не са конкретно, примерно за. ще помогнем социално слабите, от една страна, от друга страна ще, ще отворим и ще направим така нещата на пазара, че да повишим конкуренцията. Нали? Но ако не е такъв случай, всъщност ти в много по-голяма степен помагаш на хората, които могат да си позволят всички тези неща, спрямо хората, които не могат. И това за мене е а, безмислено. И също създава а, някакси. Създава, а, разбира се, такъв тип неща създават ценности. Нали? Защото ти показваш на обществото кое е окей. Това не е окей. Това не е окей. А, и така. Добре. Обърна внимание, предполагам, и на активността. М -м -м то е, според мен, нещо супер логично. Mm -hmm. Това нещо, което се случва. Но аз видях една плашеща графика, как наистина за последните 20 години избирна... избирателната активност е все по-надолу и все по-надолу. И както наскоро го написах или в статус, или съм го казал в някое интервю, <coughs> за мен имаме много по-голям шанс да излезем от блатото, ако по-голям процент от нас са активни. Не е сигурно. Със сигурност не е опечено и не е гарантирано. Но как може да според теб да се обърне тази тенденция? В смисъл, нивата на апатия в обществото стават заплашителни. Ами виж, според мен това пак, нали, като говорим за комуникация и стратегия и въобще какво иска да постигнат партиите, хората и така. А, едното нещо е, че на практика никой не говори към а, на негосуващите. Нали? Голяма част от комуникацията е насочена към. партийните къ... ядра. Къ... Да, към това. Дай ни да си хванем там сигурното, нали? А периферията или пък негласуващите няма теза, с която да ги върнем. Или, ако влезем в кампания да говорим на негласуващите, ресурса, който ще отиде в това, е несъразмерен по отношение на крайния резултат. И тогава за мен нали, единственият изход от тази ситуация е всички, не само политическите партии и нали, активни хора в обществото и така, да приемат, че политическия процес не се случва само по време на кампания. Той не продължава един месец. Нали? Но пък кампанията се случва постоянно. Така, политическия процес и всъщност трансформацията на обществото е постоянен процес. Ти, ако искаш да ангажираш негласуващи хора, не го правиш в кампания или не само в кампания. Ти го правиш постоянно. Имаш някаква стратегия, като партия, като човек, като държава и т.н. По какъв начин да нали, увеличаваш ангажираността на обществото? Какви, как им обясняваш темите, които са важни? Как ги ангажираш? За това, което ти казвам, връзката между политици и медии, която тя, тя не е. Тя е има, нали? Но връзката между политици и медие-общество. По какъв начин медиите са гарант на тая комуникация между политиците и обществото? Нали? Как всъщност се случва гаранцията за това, че има кой да зададе въпросите? Има кой да транслира информацията? И така нататък. И как всъщност пък от другата страна. Политиците а, наистина мислят през това как, не просто в кампания, защото в останалата част на времето, главно мислят за някакви други неща. Те, не, в парламента там си се занимават. Това също е много забавно. В Ти последните няколко години а, цели шоу програми се правят на база на съдържание от парламента. И това всъщност също провокира още повече шоу в самия парламент разбираш хората вече не, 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 не се опитват просто да имат някакви стойностни изказвания които са свързани с това какво искаме да постигнем нали а се опитват да направят някакъв такъв вайрал а, а, как е това на български варил има ли на български да, вирален мисля, че е думата на да български Добре. да кажем, Некай лесно разпространим е да, да. А, нещо лесно разпространимо, някакви такива къси форми, които нали, обясняват пак какво? Храна за, за, другия. За, за другия, нали? И това, колко хора са го гледали пак, къде го завъртат и така, нататък. Да, и всъщност пак дори извън изборите комуникацията е свързана с това, а не е свързана с това как ангажираш все повече хора в обществото, не просто в политическия живот, а да бъдат активни членове на това общество. Защото искам да ти кажа, че когато един човек не гласува... Това пак е избор. Той е избор и, и, много често това е свързано с това, че той под някаква форма не иска да има нищо общо с това, което се случва около него. Разбираш ли? Не? И когато такива фактори се съберат, тук нямаме проблем само просто с това, че хората не гласуват. Имаме проблем с това, те до каква степен са и искат да бъдат част от това общество. И ти почваш да изолираш все по-големи групи от обществото, които по, по, нали, по една или друга причина, не искат да бъдат част от, от, ам, от тези процеси. И те не са нали, хората, като кажат политика, аз нещо не искам да се занимавам с поли, всичко е политика. Нали? Всичко е политика. Какво беше? Ти, ако ти не искаш да се занимаваш с политика, политиката се занимава с теб. Да. И особено сега глобално, какво се случва, и къде сме ние на картата. Това е още по-важно по отношение на а, как влияе на обществото и колко трябва да са активни хората в това. Общество. Като човек от дигиталния свят, кои са най-ясните тенденции, когато говорим за влияние насочено пряко към нашата държава. Пряко към нашата държава, значи нашата държава често бив, бив, бива използвана като тестова дестинация, когато става просто за това по какъв начин се случва пропаганда през, а, през социални медии, през традиционни онлайн медии и така нататък. Не само. нас ни харесват не, те не ни харесват само нас. Нали, при положение, че щатите, т.е. известно е, че щатите тези процеси се случват и ти си представи на какъв в какъв мащаб. Те президенти избраха така. така. Но тук всъщност нещата са, а, са следните. Когато имаш а, когато имаш държава, в която няма авторитети, нани, а, няма авторитети в медиите, или има много малко такива, и медиите биват смазани и така нататък, в такъв тип държавите е много по-лесно всъщност да прокарваш такъв тип наратив. И сега виж какво се случва в момента. А, нани, преди, да кажем, 2-3 години това се случваше с тро ферми и така нататък. Нали, и с разни други държави. Сега директно отрачи. с блогари. Ами това сега извън да, с блогари, да, така. Обаче, извън това, представи си, когато имаш генеративен изкуствен интелект, нали? а, с генеративен изкуствен интелект, това става стотици пъти по ефтино Едно и става стотици пъти по-скейл. По-скалируемо, по-голямо като, скър... скър... е. по, по, по като, като мащаб. И сега представи си, че ам, да кажем някой, компания, държава и така, от една страна има използва генеративен изкуствен интелект. От друга страна има достъп до а, информацията, която потребителите в социалните медии по отношение на това те какво ги интересува, по какъв начин реагират на различна информация, какви са като профили и така нататък. Цялото това нещо някой го има. Нали? И представи се, че ще две неща. Крайният резултат на това е малко естествено в крайност го обяснявам, но ние сме много близо до това. Крайният резултат е, някой да седне и да напише, искам да ми създадеш съдържание, което може да е текст, видео, а, аудио и т.н., защото вече това е възможно, което да накара групи от хора в това общество да мислят по определен начин, да действат по определен начин. И това няма да е просто нали, някакъв такъв а, а, генеричен или една, да кажем, едно видео или един текст спрямо всички, а ще е много специфично по групи хора тези капсулиране, за които ги говорихме. Тая група хора се таргетира през това, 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 това но до степен дори психологическо влияние. Значи да. Фейсбук, и, Фейсбук и такъв тип социални медии знаят за нас повече, отколкото ние знаем за себе си и могат да ни манипулират. Нали? И, го и, и И сега това се представи, а, че се прави, пак казвам, в огромен мащаб. Какви са механизмите, през които това може да се спре? Извън това, да имаш активно гражданско общество, да имаш. И закон за дезинформацията. Окей, okay, закон това. за дезинформацията. Да имаш, а, всъщност образование, което обръща внимание на тези неща и така нататък. Защото битката а, войната ще става все по-информационна. Нали? тя, ако в някакъв момент, примерно войната в Украина, се, някакси, се сложи на пауза един вид, нали? тя се превърне в студена, студена Кибериня. война, която ще има две измерения на общо. Информационна война и а, война, която е свързана с а, киберсигурност и така нататък. Това ще са двете измерения в много по-голяма степен, отколкото Естествено, там вече нали, търговия и така нататък ще е друго. Но, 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 това нещо, ние го виждаме в момента, то не е спирал в следните 15 години. Просто методите и механизмите са различни. И сега вече, когато има технологии, с които това нещо е много по бързо приложимо и бързо се, се адаптира, а, е още по-важно те общества да са готови да имат разбиране за това, какво се случва. Това, което си говорихме, защото нали? реалността е дигиталния свят за голяма част от тия хора. И когато дигиталният свят е под контрол, всъщност това има влияние върху ре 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 реалността като такава и може да, да доведе до всякакви решения в тази реалност. Пишат ли се коментари вече от изкуствени на интелект. Те се пишат от, от много време. В смисъл, особено чат GPT, като стана така общо достъпно, Някъде за няколко месеца в социалните медии глобално коментарите се увеличиха с 20-30%. Това е огромно количество и то е много лесно обяснимо. Това, което си говорихме за това, че хора, за хората е важно да те харесват, нали? да бъдеш харесван. Тоест, за един човек това може би е най... Значи за един човек в момента най-голяма допамина нали? да света да, е това да, да бъдеш се. харесван. Ма колко лайка има една снимка, пък един статус колко лайка има. А... Така, това е едното. А най-големия страх е от uh, public humiliation, т.е. публично uh, humiliation унижение, uh, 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 да. Uh, и тези две неща са преекспонирани именно заради дигиталния свят, защото без дигиталния свят, нито можеш да бъдеш ултимативно супер много харесван от супер много хора, по цял свят, примерно, нито можеш да бъдеш публично унизен в мащаб, в който нали, може да се случи в момента в дигиталния свят. Да, на мен обаче нещо не ми е ясно. Ти на чат GPT му пишеш, дай ми 10 коментара на Шлокавица, че Путин е велик. Да. Това ли се прави? Ами да, може би на чат GPT му може да му напишеш. Не само на чат GPT, всякакви такива генеративни а, модели има за текст. Някои от тях се справят и не, по, не, даже по-добре от чат GPT. Те могат да бъдат тренирани специфично за определен тип а, активност. А, може да му напишеш, може да опишеш какво искаш да е общо заето, да кажем някакъв текст да опишеш, каква е целта на, примерно, твита, който искаш да имаш. Нали? И да кажеш, създай ми 5000 различни твита, които са с, а, с подобен. Нали? Как до сега не съм се досетил, не мога да го и, и, и съответно да кажеш, нали, Uh, това на Enterprise ниво съвсем спокойно се прави вече. Нали? Uh, може да направиш плагин, който да ти вкарва те, да, да Няма копи такива неща, нали, да, ти, ти да го вкарва в някакви профили да, и те го то, пускат. Точно така, да, това може да се автоматизира почти на 100%. No, yeah. uh, така че това е доста. И сега другия проблем тук, и той, той не е толкова технологичен. Виж, по отношение на технологията. В момента тезата е, че до 2-3 години ще имаме а, а, General AI, т.е. генерален AI, което означава, че а, изкуственият интелект няма да може да се различава от човек. Нали? Да. А, по принцип, нещата, които са свързани с това, по какъв начин дефинираме един изкуствен интелект и не можем да го разпознаем от човек, те са свързани с това, като говори с него, може ли да разбереш, че нали? че изкуствен интелект не е човек, а т.е. да, mm -hmm. е едното. Но другото е свързано с това, че а, той трябва да има пълна свобода да се обучава сам. Ние по отношение на текстовете сме там, нали? т.е. кога става въпрос за текст, дейта и така, така нататък. Нали? Другите неща свързани с това как една така технология оперира в околния свят. И човек се учи през какво? През допир, нали? мирис, звук, т.е. слух, и, а, и зрение. Всъщност това, което го няма още, е а, мирис. Всички други неща на практика ги има. Не, естествено, те са, не, не са там, къде трябва да бъдат и така нататък. Но с парите, които се инвестират в тези технологии, а, чисто по отношение на текст а, и как този текст се обработва, как на база на този текст се взимат някакви решения. Анализира се и така нататък, ние сме много напред. А до 2-3 години а, това ще е на съвсем различно ниво. И тук има няколко казуса с това. Едното е това дали в крайна сметка ще стигне до утопия или до антиутопия. По отношение на това, че как а, скоро бях чел някъде нещо като Вицли беше, а, ето една жена казва, а, аз си мислех, че всъщност. А, Uh, изкуственият интелект ще ми автоматизира uh, прането и минат на чинии, за да мога да имам повече време за рисуване и за uh, писане, а то ми автоматизира писането и рисуването, за да имам повече време за, uh, за миене. За важните неща. Така. И всъщност това е първият момент, в който под някаква форма човек създава нещо, което е по-умно от него. Умно, нали? Пак. Това С са... Всичките му условности, да, разбира се. Но натам върви. И разбира се в, в тая връзка обществата, бизнесите, групите от хора, които под някаква форма, под никаква форма не са готови за това, което ще се случи и нямат някакъв план какво да се прави, ще бъдат много тежко изненадани от това, което ни очаква. Защото в момента, пак през бизнеса, това, което се случва е следното. Няма още или няма толкова голям имплементация на, на изкуствения интелект а, в голям мащаб. Поради няколко причини. Най-общо три, които аз а, бих дефинирал. Едната е, че м тая година е година, която е доста особена по отношение на геополитика глобално. Нали? Тая година имаше избори на Годината, в която най-много хора глобално гласуват. Даже нали? в Русия, там беше успорвано. Много, да. Но с фотофиниш завършиха нещата. Но а, големите корпорации предпочитат да мине тая година, за да се види какъв ще е политическия естаблишмент, който ще има нали, по цял свят. Да. Защото. А, как да си от приоритизират това, работата? От това, това ще зависи една част от регулациите, които се случват по отношение на изкуствения интелект, разбираш, да. И тогава, къде си базиран, как ползваш изкуствения интелект в различни пазари а, uh, има много голямо значение върху това как всъщност он да бизнес, uh, от бизнес гледна точка как се случват нещата. Например, Европейския съюз е първият, първия пазар, който от март месец има uh, регламент за използване на изкуствен интелект. Това до 2026 година трябва да бъде всъщност скалирано надолу, т.е. скалирано надолу. А, uh, имплементирано от всички държави в Европейския съюз. Това е първия пазар в света. Пак ще ни заповядват нещо тия так, чиновници в Брюксел. И това е едното нещо. Второто нещо е, че а, В момента проблема с изкуствения интелект, когато става въпрос за, за, за големи а, компании, е предвид на това, че тези големи компании често или в последните няколко години са случили много купувания на други компании. Изкуственият интелект, за да работи по нормален начин и да е скалируем и така нататък, и смислен, трябва отзад всички данни, с които разполагаш, да са горе-долу в. Най-просто казано, нали? не, е, не е точният термин, но за да е по-достъпно. Нали, да, В еднакъв формат. Нали? Тоест, ти, ако имаш маси като тази, отзад всичките маси трябва да са някакви подобни, за да може, като го пуснеш изкуствения интелект, той да работи с данни, които са нормализирани по един и същ начин. Предвид на това, че много рядко тези данни са нормализирани по един същ начин в огромните корпорации, за да се нормализират и да се случат нещата в бекенда, така наречен, по един същ начин, трябва да се инвестират в супер много пари. Предвид на тези геополитически рискове, това, което се случва с макроекономиката глобално, много от тези компании предпочитат малко да изчакат или са влезли в такива инвестиции, но ще им отнеме време да се да подготвят за, за имплементирането. И третата причина, е свързана с скоростта. В момента тези технологии се развиват с такава скорост, че може да се окаже, че аз днес, ако похарча примерно 100 милиона за това да направя имплементация и така нататък, след две седмици на пазара може да има нещо, което първо струва 10 милиона, не 100, и второ е пет пъти по-бързо от това, което съм имплементирал. Разбира И той е страх всъщност, в кой момент точно да направиш такъв тип движение, е една от другите причини. Да не го виждаме в, в, в такъв мащаб. Но в момента, в който тези три неща бъдат решени, което да кажем, че ще има нужда от още една година и така, скоростта на имплементация ще стане е по-голяма. И тогава вече обществата да ще имат проблем и бизнесите и економиките ще имат проблем по отношение на това, как се адаптират и подготвени ли са за това. Добре, този пуст AI, не можем ли да го използваме най-накрая за намаляне на тази държавна администрация? Това според мен ще е последното, за което ще бъде използвано. Ви кажа всичко друго, но не е и това. Да, защото, виж, наистина има риск, ако тръгнем към... защото едно от притесненията по отношение на изкуствения интелект е наистина по какъв начин ще промени а, дистрибуцията на работни места и така нататък. И всъщност, Uh, може да се окаже, че една от пък другите причини той да не се имплементира в, в такъв мащаб е страх от това по какъв начин той, той ще афектира текущото разпределение на нали, капитал спрямо труд и така нататък. Нали. И риска тук е, нали, защото в началото, когато тези неща стартираха, нали, тезата беше, че това ще демократизира достъпа до технология. А, това е естествено едната нали, теза, в която имаме някаква утопия. Имаме доста по-лесно, всеки може да прави бизнес, повеки такива тулове и така. Друг, друг, другата обаче теза е, че това може да създаде някакъв тип... А, а, да има няколко компании, общо, заеду, които контролират всичко. През това, че имат тези технологии, комерциализират ги лицензират ги и така нататък. Но в момента всеки има AI. А, всеки има AI, обаче някой го е направил. Нали? И съответно, един от, едното от следващите по на AI е, че колкото по-големи стават масивите от данни, с които тези системи работят, толкова повече енергия е необходима за тях. Например, Amazon в момента има цялостна стратегия следващата година за това как купува дейта центрове, като, примерно, в единия случай, до дейта центъра купува атомна електроцентрала, за да може да има пълна гаранция за това, че енергията, която е необходима, за това, това нещо няма да оперира, да Няма да секне, нали, стабилна и така нататък. Тоест, войната, освен информационна по отношение на това, което се случва, ще е свързана с а, енергия, достъпна енергия. Кога става въпрос за този тип? И другото ще е чипове, кой произвежда чипове, кой ги. Нали? Ну, то това го виждаме. Е, Видя колко процент са нагоре за последната година. А, така, нека продължа. <laughs> да. А, това не е а, каква беше? Продукто Не, нито е продуктово опозициониране. Не е финансов съвет. Да, не, нито е финансов съвет. но ние по отношение на това също не сме подготвени. Тоест да, е. като, а, като държава. Какво правим по отношение на То за какво сме на, по... на, на тези... подготвени, yeah, yeah. човек? ще да го кажем. Кажи едно нещо да сме подготвени, поне за едно хубаво. Аз съм подготвен единствено за загуба на националния отбор по футбол. Там според мен всички сме супер бетонно подготвени. Да, но виж как последните няколко мача завършват е. ли там. Какво завършват? Така е, малко yeah. off topic да го да. кажем на български. <laughs> така, така. Страни от темата, извинявай. Да. И... Uh, не, и това са всъщност uh, нещата, които, uh, виждаше, темите, които глобално стат все по-важни, те въобще не идват до тук, нали? Не идват в България като теми, които ние обсъждаме по какъвто и да е начин, нали? Ние с, да. с тебе може да ги обсъждаме, да, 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 ние да. в някакви групи от да си ги обсъждаме и т.н. Обаче е... няма разбиране, че това ще повлияе на абсолютно всички. И всъщност, не на абсолютно всички, то ще повлияе, не са... А... Несъразмерно по различен начин. Защото хората, които не знаят въобще за тези теми, и под никаква форма пък не са подготвени. съвсем за тях, ще и дой. На тях ще им се отрази най-директно най и най-тежко. Прав си. В същото време, да не забравяме пирамидата на масло и в нашите условия на държавност и общество имаме много по-големи приоритети от това да се загрижваме на къде върви изкуствения интелект. Факът. На първо място, например, върховенство на закона. Така. Няма как да очаквам аз самия да се заинтересувам от това, когато виждам, че ние не сме изпълнили първо, второ и трето, mm -hmm. че да мисля за четвърто. Съгласен съм. Съгласен съм. Но. Виж, за мен а, всичко е система, нали? И в тази система трябва да има рационално обяснение на това, примерно, нещата, които са свързани с върховенството на закона, по какъв начин и как повлияват на всякакъв тип друг теми. Не, а, всякакъв друг тип теми, uh -huh. как повлияват на това, как ние а, всъщност, в бъдещето сме някакъв съвсем различен тип общество. Което е успешно, съвсем различен тип економика, която е свободна, както казахме, свободни хора, много по-богати, отколкото в момента, на които всъщност това как, кой колко е успешен зависи от собствения му труд нали? и от неговите инвестиции в образование, в адаптиране и така нататък. И, и аз се притеснявам, че има риск ние, ако. Искаме да упростим нещата и да говорим само за върховенство за закона. Това също в някакъв момент има риск да, да откаже някакви хора да участват в някакви процеси. Разбираш ли, дали защото не разбират как им се отразява това, или защото ги, ги, ги интересуват някакви други теми, които могат да са свързани с здравеопазване, образование, и тогава пак можем да се говорим как без върховенството на, на правото на закона, няма да има промяна в тези сектори. Но преди това или заедно с това трябва да обясним и какво искаме да постигнем в тези сектори. Не така? Да. Защото а, в образованието, особено, ние трябва да имаме някаква стратегия, нали? която зависима ли от върховенството на, на закона, зависима е, примерно. Обаче, достатъчно ли е това, за да имаме процъфтящо образование? Не, не е достатъчно. Нали? А, и за това трябва да, някакси, да имаме много по-широк поглед върху най-различни сектори на, на, обществото, на обществения живот, към които да имаме стратегия по какъв начин всъщност а, ги променяме. И това според мен е един от другите начини, по които можеш да ангажираш хора, които не се асоциират с тези, които имаш в момента. Нали? Обаче, когато влезеш професионално в някакви сектори, които тя ги интересуват, инволнеш ги, тях, по отношение на тези сектори. Има стратегия за това, какво се случва в тях и така нататък. Това е един от другите начини, по които можеш да ангажираш хората и според мен, и да им използваш ако щеш и и, а, някакси, и усилията и мотивацията, за да промениш някакви неща. Добре, да, а, нямам какво да допълня, и съм доста съгласен с. А... Може би едно от 95% от тези дети. Да оставим все пак един 5% за моята вродена критичност към моите гости. Но а, искам все пак да обърнем внимание и на целия IT сектор. Както той според теб се развива в момента и все още ли е този централен нападател в нашата економика, който беше съвсем доскоро? Значи два, два, аспекта има това. Едното е, че а, тук особено последните няколко седмици нали, има някакви такива шок, ужас, бомба, нали? А, IT сектора потъва, потъва. потъна, отдави се и така нататък. И като се зачетеш нали, съответната статия, всъщност статията пише, че да кажем, а, обявите за работни места в IT а, са намалели с 30%. Пример, нали? Сега, те на годишна база са намалели значително. Факт. А заради AI Не само. Заради всичките неща, които говорихме. Политическа нестабилност. Имаш а, рецесия в Германия. Европейския съюз не е особено стабилен економически. А щатите се чакат изборите в щатите, за да се види в каква посока ще се върви по отношение на економическия модел, който ще бъде прилаган. част от тези неща нали, от някакси от глобализация а се минава в някакъв тип локализация и така нататък. Парите са по-скъпи в момента. Нали? Спрямо периода на COVID, когато всичко експлодира и всъщност бяха на страшно много, глобално бяха на супер много хора и така нататък. И AI може, не може, е един от тези фактори, в които една част от тези компании също така нали, внимателно следят това и не бързат с инвестициите, особено с нали, разширяване на екипи и така нататък, защото може да се окаже, че цялото тези неща, които момента се правят от 100 човека, ще могат да се правят от 10, което за мен е супер, защото нали? е предизвикателство по отношение на това как развиваш потенциала си, как всъщност генерираш по и повече пари за теб, за компаниите, в които работиш и така нататък. Но а, сектора си расте, нали? няма да порасне с 16-17%, както порасна. 2022 година това са данните, даже към 20 беше. Миналата година на Сурна е от 12-13%, тая година ще порасне за да кажем с 10%. М -м, пак расте. Не, точно така. Пак расте с по-бавна скорост. Нали? Расте с по-бавна скорост. Но расте. Нали? А, тук нали, работата с цифри от журналистите по някой път не винаги е а, първото нещо, с което ги занимават явно. А, това е едно. Uh, две като кажа някой IT сектора, аз все по-често по, нали, казвам, че всъщност в, в която и да е економика. Ако, ти, ако има компания, която няма IT в нея, под някаква форма, нали, то е въпрос на, на време тази компания да я е няма. Тоест, това не е вече вертикала като технология или нещо друго, това е хоризонтала, която минава през абсолютно всички индустрии, през цялата економика и така нататък. И от тази гледна точка, ако пак не се инвестира стратегически в това как се развива тая, а, а, хоризонтала, това всъщност нали, ще те повлияе върху абсолютно всички сектори на економиката и абсолютно всички сектори на, социал, на, на обществения живот. Като говорим за образование и здравеопазване, например, Дигитализацията, начина по който се работи с данни, начина по който имаш дигитален достъп до най-различни неща и така нататък е ключов по отношение на това. По отношение на съдебната система. Също ключов. Ако нещата са направени както трябва по отношение на дигитализацията на част от тези неща, имаш прозрачност, имаш а, сигурност, че нали, някой не. Е, а, като имаш случайен избор на, а, на хора нали, някъде в съдебната система, не се случва случайно, в кавички, нали? И всякакви такива неща. Голяма от част от тях. Или, или, като имаш сигурност за това как се случва процеса на, а, при изборите. Нали? Така. И така, надат, и така нататък. Тогава става въпрос за а, машини, дигитализация на, на тези процеси и така нататък. Това го имаш абсолютно навсякъде. Нали? И от тази гледна точка, нали, все повече трябва се, а, специално за IT, трябва да се мисли все повече като хоризонтала която е интегрална част от това, какво се случва в економиката и как тази хоризонтала е стратегически приоритет по отношение на това, какво се yeah, случва в съответните. Тя наистина държава. е навсякъде. Да. Навсякъде. Така че. Ама нали знаеш, пипат кода на машините а, и, пипат, и дай ще си пи пишем пипат, на картината. Пипат кода на машините, нали това? Виж, това пак е въпрос на това политическата среда, опитва ли се да създаде доверие в процесите, в които, които инициира. Нали а, и тук не са го, нали, виновни само пак едните или другите. То пак е процес на комуникация и стигане на някаква степен на доверие. Не сме там нали да сме там а, и понякога да ти призная. Политиците също се отнасят с пренебрежение към притесненията на разни групи от хора и така нататък нали М не е хубаво това. Ако някой има някакви притеснения, е добре да му се обясни. Ако трябваше да му се обясни. Втори път, трети път, четвърти път. Не е хубаво да това, което си говорихме по-рано. Да кажеш, вие сте тапаци, примерно. Няма да ви обяснявам. Вие, що не разбирате, някак да ви обясня. Не е добро за това, на къде сме тръгнали. Напълно. Кой го казва това последното? Кое? тези изречения? А, не знам. Някой. Визираш ли някого конкретно? А, не, ли, не, визирам никой конкретно. Това, а, то, това е проблема. Че това почва да се превръща в а, начин на поведение на всички. Нали? А, и това е проблем. В смисъл, вие като не разбирате, какво да ви обяснявам? Нали? вие не, може, едва ли не, вие не можете да ме разберете. Нали? имаше един политик и вие сте прости, аз съм прост. И за това се разбираме. А, нали? то е едно време, не? Да, да, <сък> Но, а, нали, тезата трябва да е различна по отношение на това, нали. работата на полициците е да могат да обяснат на всички, нали. Тогава са, са политици. Особено ако са в пролинята на държава, защото те не управляват само жълтите павета, нали? Или пък само селата, или пък само нещо. Те, те управляват цялата държава. И трябва да намерят начин да обяснят на цялата държава какво се случва, защо се случва и на къде вървят. Абе, да, и не, защото ако искаш да обясниш на всички, ще трябва да мучиш с три гласни. Ами ако Та трябва. Да като ами абориген. ами ако Има хора, ако... които разбират само такава комуникация в тази държава. Така, ако трябва, ще се намериш говорители, които да мучат и да обяснят на други хора <сък> по техния начин, нали? Какво е? Да, да, това е положението. Прав си, <сък> прав Няма нужда един същ човек да обяснява всичко на всички, нали? Затова има нали, партии, структури и така нататък. Има си хора, намираш си хора за съответните обяснения и така, както намираш хора за съответните сектори в, в обществото. Нали? Да, да, да. До каква степен сме свързани с? Цялостно процесите в Европа, ако ще еш дори да минем през това, как в парламентът влязаха по-десни партии, минем mm -hmm. през проблемите пред а, дигитализацията, изкуствения интелект. Общо взето всичко, което изговорихме в днешния ни разговор, ако можем да го систематизираме, до каква връзка, до каква степен сме наистина зависими спрямо континента и държавите а, в него. Ами до да огромна. Първо ние търговски сме зависими, второ сме зависими а, по отношение на а, ПАК. Ти примерно, аз бях гледал една статистика, просто сега не може да и, и не ми се иска да, да кажа нещо, което не е точно. А, хората между 18 и 30 години каква част от съдържанието, което приемат е на български и каква не е на български. Това е много интересна статистика. И, и какво тя, М. Тя? М. Статистиката е много малка част на от... сега. Зависи нали, пак по групи как е и така нататък. Но значителна част от съдържанието е някакво нали, друго съдържание, не българско. А, и виж тук всъщност по отношение на това, което от какво е зависим. Европа в момента ще има много сериозни проблеми по отношение на това в следващия европейски парламент, как се стига до съгласие. Тоест, тези неща, които си ги говорихме, нали? Ти виждаш колко крайно десни партии след неделя какъв успех имат в, в, цяла Европа. И това пак е свързано с това как комуникираш и каква ти е стратегията. Защото тук има няколко неща по отношение на крайно десните партии и това разделение. Едното е а, ние можем пак да се оправдаем с Русия нали? и да кажем Русия е виновна за всичко. Нали? Обаче по отношение на наративи и така нататък, да, участва в тези процеси. Обаче една от големите теми по отношение на причината, и ти може да я виждаш в голяма част от държавите, западните економики, е свързана с това по какъв начин всъщност обясняваме и ангажираме бежанци, хора от други култури и религии в тези общества. И това според мен, предвид на това, че не беше направено както трябва. Да. Не беше обяснено както трябва. И се берем плодовете в момента. То, точно така. И ще е много трудно това всъщност да, да се някакси, да се неутрализира като... А то, а то е идеален, идеална тема, която се използва в политически контекст. И се преекспонира. Точно така. Обаче пак, нали, виновни са... Всички са виновни. Нали? Но, а, но според мен Европа направи грешка по отношение на начина по който беше комуникирано това и начина по който беше изпълнено. Нали? Ей, може би твърде леви хора се управлявали тогава. Не искам да влизам нали, в това. Аз това под никаква форма не е теза, че не трябва да приемаме бежанци, нали? но по-скоро виж какво се случва. В смисъл страха от промяна нали, на тези общества. Който е Защото... изначален във всеки човешки индивид. Естествено. между естествено. Защото това, което се случва е а, нали, Париж, Брюксел и така Нали, има, има, това усещане, че всъщност нали, нещата отиват към това те да, се, те да се, променят като, а, като култура, като общество. Извинявай, се размях, просто се сетих за едно интервю на Валери Божинов, където беше казал в 4 изречения 12 пъти. Нали? Добре, че, добре, че, -добре, че те напомням за Валери Божинов. Това. това, може избукнах, да ме да радва. Ама нещо, те са смислени неща, които да, казваш, да, да, да. със сигурност и ми харесват. Да. До, в доста теми единомислищи, ама да. като зацепи от две минути с това, нали. Да. направо, само ми издържа. Извинявай. Нищо, нищо. Да. Пак те прекъснах неуместно. Няма никакъв... Аз да, с... тък му отсвърших. Да, с, нека, с нека да затворим темата за мигрантите и лека да. полека ще си затворим и разговора, да. но кажи според теб този проблем, как може да се повлияе в положителна посока и не е ли прекалено късно? То, Това е големият проблем, че биш... за някои страни за мен вече е доста късно. Това, което според мен трябва да се случи, и то на някои от местата все повече се правят такива опити е когато, когато едно общество има, има ценности, има посока, има ня някаква култура и така нататък, би трябвало очакването за всички хора, които влизат в това общество, да се съобразят с, с тая рамка. И съответно, или се съобразят с тая рамка, или не стават част от това общество. И това за мен е някакъв такъв принцип. Включително той не е принцип на. А, той, той би трябвало да е принцип на либералните демокрации. Тоест, ние имаме някаква история, имаме някаква култура, окей, развиваме се и така нататък. Обаче трябва да има някакви граници, в които ам, хора, които искат да влязат да са част от общество, ам, се, се, се съобразяват. И ако не се съобразяват, трябва да има също така някакви стъпки за това нали връщат ли се в а, общество, което културно ги приема и така нататък, но някакси а, ще ста, ще ста все по трудно предвид на всички други неща, които си изговорихме с крайности и, и, и така нататък, ще ста все по трудно ти да да се опиташ едва ли не да се съобразиш с сто различни култури на едно и също място, да. голяма част, които са несъвместими по същество. Естествено, ние тук, мястото, на което сме, исторически са ни се случвали всякакви неща и сме така доста либерални по отношение на различни култури и, и приемането им. Да. Въпросът е да не излизаме от границите на това как се определяме като общество и какви са ни ценностите, защото тогава имаме риск да излезем от границите на либералната демокрация, което на, на места все повече се наблюдава. Няма какво да допълня. Абсолютно съм съгласен. Искам обаче пък да завърша с една дума. Това ми е някаква традиция вече в канала. Госта да завърши само с една дума. Нали? <съква> Не ти <дей>, човек. Дей, <съква> <съква> Не ти е, че направо. Тук една минута стискам. Стискам, стискам устни. Не ти моля, ти се кажи нещо хубаво и смислено за финал. Свобода. Свобода. Прекрасно. Много благодаря. Скъпи приятели, това беше Илия Кръстев, един от хубавите гости в канала. Понякога правя компромис с качеството на, на хората, които ми гостуват. Този път не направих и съм изключително благодарен за тази дискусия. Ако това, което гледате, ви харесва и искате то да продължи да се развива, знаете вариантите за подкрепа. PayPal, Revolut, YouTube бутона Thanks, както и абонамент в Patreon. Аз съм Чефо, това е каналът ми Чефо. Смисъл има. Чао! Não, Não.